едната ръка си държа бански, с другия фотоапарат. Викаш някой мъртвец да ни излезе от водата. Е, сега е весел. Е. Това си има са влезти вече. Това ми коса в пясък да ема. Удари стопките, майка му стара. Ти стървали? Бъде, ема. Аз ме.
плитко е. Да. Това е плитко и трябва ваш. Уху-ху! Вари по-навътре, защото не чуто заби. Вари по-навътре, не чуто заби. Абе, я чуто мисля, ама. По-навътре пак ни било стъпка. Нали? Се хвана, трябва скоро да тръгна. Да се засиля в гръб. А трябва имам някаква стабилност. Тук нямам никакво. Не ми, не мога бъл. Е, следващата е. Не, това става. Слабо и далеко. Е, таз? Ага, е. Не, това става. Оооо! Ето го батко е! Батко много рано! Да? Не. Но, не, как се ре? Там... Там си опасно. Да те превърти няколко пъти... Ма превърти. А, тук е дълбоко вече, да бе. Аз ви ти казвам, че е много дълбоко и не мога да се оттласна. Зато ти казвам, че тук най-вероятно е корито, което продължава реката на север. Не мога... Това е заради течението, защото... Да, по нашото нашо Черноморие се движи от тук на север, май, за колко се спомня, но може да бъде. Щом върви на север, корицата на реката, където се съвле, в морето, значи морето от юг на север, накъде? И към колелото. Е, що ти мисли пред него е? Горе, долу да, ама се наглаши на тази. Ето го бас. Ето го. Иди, Мишко, охота. Не се разминах ми малко. Къде ти още може би? Yeah! Ох, май! Ще е до една сам, че съм завлечен. А? Съм метикът палачинка с тиган да еба. Викам с малко да излизам, а? Добре. Уха, аз ти ще бъдеш. Та сне, ама следващата. Та сне, сама. Та сне. И та сне. Та сне, определено, да. Те ли? Добре, давай. Е, сега си видиш кой бъл пределе. Та беше само. Оба. Дай ми се отгледа. Да, отдаме. Е, майко. Чай, дай малко напред, защото... Оттам, вието лошо. А? Вието лошо. А? Много пясък, бе. Логи усител. Много пясък. Да е ба. Там детка опитваме на гърната пълната. Много клюк. Е, сега стане интересно. Е, слаба е. Е, сървай. Не, виж къде опитваме. Да, мина покрай нас, е.
Е, сега. И са се на никъде. Вижте, от тая може да стане. Оха! Ама и сарвах, сото е тука. Трябва по-навътре ли? Трябва по-навътре, да. Ме, иди се. Е, да. Е, слаба е. Е, слаба. Не, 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 пълна вътре, една пълна пълка. Може ги хвача. Опа! Еее! Ху-ху-ху-ху! То явно, тука се натига.